И здравейте хора, това е giveaway на Minecraft Premium аккаунт. Това е първият ми giveaway. Значи ще има още няколко giveaway, които ще отдолу на Minecraft Premium аккаунт. Следващия giveaway ще е на League of Legends аккаунт. Следващият ще има още giveaway. Значи аккаунтът на League of Legends е Silver 1. 30 левел. Вътре са вкарани 30 лева с кредитна карта, имам скинове. Следващото, което е на Steam аккаунт с CSGO. Има още някакво в аккаунтът на Steam има скинове. И да, за правилата в момента сега този giveaway ще е за Minecraft аккаунтът. И правилата са да се сабскрайбнете, да харесате видеото и отдолу да напишете запис и вашето. Това беше.